На свое заседание Постоянната комисия по заетост към Областния съвет за развитие на област Враца утвърди регионална програма, съгласно която ще бъдат наети безработни лица. За всеки от тях ще бъде осигурена работа за период от 6 месеца, от юни до ноември. В групата са включени трайно безработни, каза областният управител Момчил Младенов. Именно в тези програми за заетост, нека да не забравяме, че тяхната основна функция е да върнем хора, дългосрочно безработни или по някакъв начин все още не встъпили на пазара на труда, в техни трудови навици. Всеки от заетите ще бъде ангажиран с конкретни дейности по поддържане и опазване на общинската и държавна собственост, уточни Върбинка Борисова, главен експерт в областна администрация Враца. Дейностите по програмите са поддържане и опазване на общинска и държавна собственост, комунално битово обслужване, почистване на речни корита, ремонт и поддръжка на общинска пътна и улична мрежа, ремонт и облагородяване на общински градини и паркове, детски градини и площадки, благоустройство на населените места, както и опазване на културното наследство. Отпуснатите средства за изпълнение на регионалната програма за заетост са малко над 285 000 лева. Те са разпределени по общини, съгласно утвърдена методика, поясни директорът на регионалната служба по заетостта в Монтана Светла Узунова. Плана за действие, който имаме като регионална служба по заетостта, средствата за едно лице са 600 лева определени за годината, затова и на тази база са разпределени и бройките. И би следвало, ако част от общините или някои от общините желаят да назначи повече хора, т.е. това знаете, че има в проектите и собствен финансов ресурс, би следвало тази разлика в средствата да бъде за сметка на самата община. Съгласно приетата програма за заетост, най-много места ще бъдат разкрити в община Враца 14. 13 човека ще бъдат наети в Бяла Слатина и 10 в Мездра. Най-малко ще бъдат включените безработни в Мизия и Оряхово по 5 човека. Тези бройки са крайно недостатъчни, но отпуснатите средства за 2017 година са значително по-малко от предходните.